Преди дни едно убийство разтърси цяла България. В дома им в Сандански бяха убити две деца на 3 и на 5 годинки. Обвинена за убийството е тяхната майка Кристина Дунчева. Екип на Нова се опита да открие за коментар бащата на убитите деца Георги Трайков, но въпреки многобройните опити до приключването на репортажа това не се случи. Само пред Владислава Тричкова обаче днес говорят родителите на Кристина. Следва разказ за последните 6 години от живота на семейството, които според тях са били изпълнени с насилие и унижение. И именно това е била и причината, довела до трагедията. Беха на пода и двете дечица. Тя си беше на кривата. Е така гледаш в една точка, никаква реакция. Има някой, който го е сътворил и някой, който го е извършил. Има замисъл, има и деяние. Тя го е направила и по особено жесток начин ги е убила. Клиширания израз, невинен до доказване на противното. Миналата седмица едно убийство шокира цяла България. Ивон остана завинаги на 3, а Васил на 5. За отнемането на живота им е обвинена тяхната майка, 32-годишната Кристина Дунчева, жената, която им е дала живот. Само пред Нова родителите й разказват, че за трагедията стоят години тормоз, бой и унижение. А на финала най-невинните са се превърнали в жертви. Нямаха брак, защото той... С неговите теории, че хората, ако били женени, не се били разбирали. Когато тя се настани да живее вече у него, не ни се обаждаше често. Дори не минаваше често в къщи. Майчиното ми сърце, исках да я чувам, дори да ни я виждам. И при едно позвъняване по телефона, преди 5-6 години е случката, чувам нейния глас, ало да, мамо, и той крещи, кой ти се обажда пак и праз един шамар. Аз лично и казах, че този човек, що ме посегнал един път, той винаги. Насилниците не се спират. Беше обещал, че повече, нали, това няма да се повтара. Това продължи през всичките 5 години, те докато живееха заедно. Не ни послуша нито веднъж. Казваше в началото, че го обича, привързана е. Казваше, че в името на това, че ще има дете, е готова всичко да направи. Кога вие видяхте, че тя има някакъв проблем и че не е добре? Усетих я след като, нали така, подрасна малко първото детенце, че тя губи блясъка в очите си. Дори при посещението на местния педиатър, тя непрекъснато ревеше. Тя дори, докторката се притесняваше, ама защо ревеш, от моето ли присъствие? Тя казваше, аз тогава ревях и плачех, защото не можех да кажа какво се случва, когато ние оставахме сами. Беше ли щастлива, когато забременя за втори път? Беше. Да, беше щастлива. Искаше много деца, искаше къща пълна с деца. Страха в нея беше много голям, но винаги живееше с надеждата, че тя ще успее да го промени, че ще заживеят сговорно. Гриси ми казваше, че той, като е бил ядосен, насочил пистолет към главата в челото й. Заплашвал ли? Заплашвал. Че ще я убие. Заплашвам я с пистолета. Тя казва ли ви ги тези неща? На мен като майка ми ги спестяваше, защото знаеше, че аз не мога да преживявам такива жестокости. На мен не е за пистолета, че е ударил само по главата. И е бил. Там е най-жестоко, за да може да ни размъти мозъка и вика да те направя луда. Той удрил ли е децата? Един път я попитах и тя казва, това никога да не си ме питала повече. Сестра ми е казвала, че им е посегал, защото той искал да ги възпитава по някакъв казармен ред, казармен режим. Само искам да спомена, че един път пред мене го наказа с 10 клягане, че е хвърлил камъче в реката. Жената е психично болна, тежка шизофреничка. Аз обвинявам най-много майки и баща й, защото те са я крили, не са казали, че има проблем, да се лекува. Ще разбереме, разбирате ли? Аз лично съм и уреждала както с местен психиатър, така и с местен психолог. Тя дори сподели докторката, че няма проблем. Казва, това е някаква временна депресия, наченки на осъзнаване. Вероятно сега в момента тя осъзнава с кой човек живее и как по-нататък ще бъде нейният живот устроен. Казвате, че тя е в някакъв момент тя е взимала някакви лекарства. Това от колко време насам?
Не мога да ви кажа. Тя е казала, че не й помагат. Не излязоха обвинения и за сексуално насилие от страна на свекари. За това знали ли сте? Затова не. Но тя се срамуваше. Последния път даже тръгна да ми говори, вика, той ме тормози, той ме удря и той ме бие. И тръгва и аз казвам, и какво още се случва, Криси? Какво още? Страх ме е да говоря, защото аз не знам какво ще ми се случи, че той има хора, аз не знам какво ще, ако нещата не се развият добре, аз не знам какво ще ми се случи. Затова със свекъри не съм предполагал и в най-големите ми кошмари. Ние не предполагахме, че такива са издевателствата. Питах един път, тя не смя да подприк. Какво я питахте? Ими, дали нещо има от свекъра и в последно време говореше, че като го види направо косата ни се настръхва. Дори пред психиатъра, местният, психиатъра. Беше и тя ме попита, толкова лош човек ли е свекъра? Аз се учудих, защото казва тя в изповедта си, в психологическото проучване, което аз правя за нея, тя споменава неговото име, неговата личност. Кристина не говорила често за насилието с родителите си, казват те. Последните дни обаче започнала да им споделя, че се страхува. Молила и за помощ. Всички са против мен. Помогни ми, моля ти се, всичко изпуснах. Ти не знаеш какво е тормоз от тези хора. И всички да казват, че не е вярно и да ме правят на луда. Помогни ми, не намирам решение. Тя трябваше да ни каже всичко, да не се притеснява, да не се поддава на тия неговите заплахи и тормоз, че нещо може да се случи на нас, защото неговите заплахи са към цялото ни семейство, към мене включително, към всички. Ако тя не се подчинява на това, което той изисква от нея, ние ще бъдем унищожени. Аз първоначално, като ми ги съобщаваше тези неща, вярвайте ми, ги приех. Ама това са някакви такива смехотворни такива неща, които как може някой да ме унищожи. Дори тя много пъти казваше, че искала да си тръгне, но той е казал, че ако си тръгне с нея, може да я блъсне кола. Може на нас да ни се случи нещо лошо, че ние сме били поръчани. Тя подавала ли жалби в полицията? Не е подавала жалби, нали, била е, писала е, но последния момент ги оттегля от страх. Тя многократно ми казваше, че иска да отиде. Казва, аз съм до полицията. Аз си казах, не, полицията не е място, където вие ще регулирате отношенията. Той иска да сме само тук или съд. Е, явно в един момент е щяло да се стигне до съд. Да, ще се. Няма от какво да се страхуваш. Има адвокат, има полиция. Ние сме с теб. Ще се случи ли най-хубавото за нас с децата? През всичките години Кристина няколко пъти се изнасяла от къщата на Георги и се прибирала в дома на родителите си, но винаги се връщала при него. Така станало и дни преди убийството. Колко дни тя беше с децата при вас? От 5 октомври до 17. Дойде, защото... Заведохме дела за домашно насилие, вече беше решила. През тези повече от 40 дни Георги идва ли, търси ли я, звъни ли? Не. Той я потърси тогава, когато след посещението на социалния работник, тя го информира, че той трябва да търси връзка с децата. В Държавната агенция за закрила на детето не са постъпвали сигнали нито от майката, нито от бащата. Заради образуваното дело за домашно насилие обаче, от районния съд в Сандански на 12 октомври поискали от социалните да изготвят доклад. На 2 ноември получили ответен иск от бащата и посетили децата. Установили, че заедно с майка им са в къщата на родителите на Кристина и са добре. По думите на родителите на Кристина, на 17 ноември Георги поискал да види децата си. Миналата вечер се обадила на племенника ми, че баща я бие. Сега бил ли я, не ли бил. Просто на нея не може да се верва. И отишли и Гошо пак да не кажат, нали, нещо. Племенника, сел полицайите отишли. Какъв сигнал подава? Че ние задържаме насилно и ги задържаме да не... А той я доведе в 21:30 и я прибра с децата. Те са били заедно навън, така ли? Да, от 5 часа, т.е. от 17:10 до 21:30. А случва ли се да заключвате, да ни давате да си тръгне? Апартамента с долната врата е само заключена. Ми да, има си ключове в нея. Даже и полицаите я посъветваха, нека спът децата, прибери се ти при него. Защо пред полицаите тя казва, че иска да се прибере при Георги, а не да остане при вас? Не знам, и полицая каза, много е оплашена, казвам, е това е състоянието. Казвам, беше заплашена с нещо. Удрял ли сте я? Не. Как ще бият болно дете? Сега може да се ме щипкал да се осъзнае. Тя се чепкаше, може да си имала тук с неговите синки. Но посягам на болното си дете.
Защо я наричате болно дете? Не болно. Просто изнервено. Търсеща помощ. Не болно. Така на 17 ноември вечерта 32-годишната Кристина и двете деца се връщат в къщата на Георги. На 18 няма никаква връзка. Нямахме контакт, казаха, че ще ходят на гости. Ние не звъним, за да ги оставим вече да са... С нея. На 19 сутринта тя ми пише в около 5 часа сутринта. Мамо, идвайте, ме спасявайте. И ставайки, аз веднага чатя, идваме с баща ти. Тя казва, не, не, не. Мамо, помогни ми. Не, не, обърках се, извинявай. Какво? Лека нощ. Криси, да дойдем ли? Нарете. Искам да се видим. Кога? Моля те, кажи как си, когато кажеш. Казвам, пак ли не спиш? Какво има? Къде си? Пред децата ли си? И спря да пише. А защо не отидохте все пак да проверите какво става? Обратния ефект, се притеснявахме. Ние иначе до толкова сме смели. Той нямаше да не напуси. Той не ни допускаше, не искаше никакъв контакт с нас. Няколко часа по-късно става трагедията. Неколкократно звъним и аз и той, няма отговор. Звъните на кого? На Георги ли? На Георги. Първо на Криси 3 пъти звънах. Не ми отговори и след като тя не отговори, звънах на него. Чак на трети път елате, вика да видите, че нещо ми е заключило, нещо пак ми прави някакъв номер. Той каза, че си бил на двора. Прибирал е дървата. И вие отивате? Отиваме, да. Той беше с сестра му на отсрещния тротоар. Срещу дома им. Търсеше свидетели да се качат горе. Някаква комшига там извика. Кой разбива вратата? Той. С шут, с кръка. Беха на пода и двете дечица. Тя се беше на кривата. Нещо каза ли ви? Нищо. Е така гледаш в една точка, никаква реакция. Те лежаха едно до друго и на мен ме причерня. И аз хванах съпругата ми. Тя падна. А само униформи? И дойдеха полицаите, през това време ме изведоха. Георги какво направи? Той отиде към другата, се падна и после се изправи. Той изобщо не ги погледна децата. Според прокуратурата имало достатъчно доказателства, че тя е извършител. Видели се, нали, в стаята, доколкото знам, с телата на децата. За 20 ноември, ден след убийството, е имало насрочено съдебно заседание. Тогава беше делото от неговата страна, в което той, нали, иска да вземе правата и да ограничи напълно до децата. Тя многократно повтаряше, ще ми вземат децата, ще ми вземат. Това бяха само думи, които чувахме от нея. Какво трябва да се е случило, за да посегне на децата си? Не знам. Много заплахи. Сигурно нещо е заплашвано сериозно. И искала е да спаси децата си от бъдещето, което ги очаква. Много там. Вече. Знаела, че там ще останат и тя няма да може да има влияние върху това като майка. Има ли оправдание според вас за случилото си? В думата оправдание искам само корена правда. Каква е правдата в случая? Всеки да поеме своята вина. Вината на Кристина е, че много силно обича. А вината за това, което е направила на 19-ти? То ще го кажат следствието, знам. И по особено жесток начин ги убил. Клиширания израз, невинен до доказване на противното. Вие вина имате ли? Ако имаме, ние ще си я поемем. Тя обаче е давала достатъчно признаци, че има нужда от помощ. Този път тази паникатака е много силна. Не мога да издържам и не ви лъжа. Това ми беше голям шанс да си тръгна. Трябваше да се обадя на полицията. Тези хора са много лоши и всичко им е прикрито. Те ме разболяха и ме побъркаха. Нямаше ли опция някой да й помогне по пътя? Ние се борехме. Търсех помощ, съветвах я. Направих до последния момент какво можех. Според мен тя не е мислела, че може да спре живота им. Че може да ги лиши от много неща. Но най-вероятно го е спряла. Спря го. Не знам. Аз мисля, че не е виновна. Мисля си, че Кристина е майка, а не убиец. Има някой, който го е сътворил и някой, който го е извършил. Има деяние, има замисъл, има и деяние. Кой е виновен за това, че сега две деца ги няма? Труден въпрос. Въпрос за много размисли. Аз си мисля, че тя искала просто да избяга с децата, докато Жоро не е бил дома, но той я е заключил. Брака е като училището. Вземаш винаги уроци и винаги трябва да ги научиш. Тя научи ли си нейния урок? Вероятно, да. Какъв беше той?
Какъв беше урок? Урока много тежък. Труден урок. Урок, който четеш, четеш съдържанието му. Разбираш кой е увода, същинската част, но не знаеш епилога. Очаквахте ли вие, че заключението ще е такова? Не, никога. Никога не съм мислила. Мислех, че тя ще избяга, ще му остави децата, за да може той да се наслаждава на живот с децата, но никога не съм мислила, че ще стигне до тази крайност. Мислихте, че може да му остави децата? Да. Тя за него беше готова на всичко и в името на децата беше готова. Мислила ли е тя да се самоубие? Не. Но ми е споделяла, даже в последните така... в последния период от време, че той непрекъснато ли е вменявал, че ще я накара да направи това. Това пише и самата Кристина в обяснение към делото за домашно насилие. Той е много хитър и ме удари по главата и ми се закани с думите. Ще те принудя да се самоубиеш като полицайката от Сандански, която е скочила от блок в град София. Ще ти упражня толкова психическо насилие, че няма да можеш да го издържиш. Ако докажат, че е виновна, ще приемете ли, че тя заслужава да е в затвора? Не. Не заслужава да бъде там. Аз съм нейната майка. И аз съм със съзнанието, че аз не съм възпитала, отгледала такова дете. Възпитала съм майка. Те угасиха нея, за да светнат. За да светнат в обществото. Визирате семейство на Георги, да, предполагам. Да, да, да. Но те бяха и негови деца, вече ги няма. Но освен правосъдната система, да не забравяме, че съдник е и Бога. Той е навсякъде, във всяка частица.